Тази година се навършват 125 години от рождението на патрона на Хасковския театър Иван Димов. Разбрахме, че 12-та нощ е била много, много ключово представление за Иван Димов. Той така се е наложил като артист в Народния театър с ролята си на Андрей Чирик в този превод. Андрей Чик Чирик в сегашният. И наша отдавнашна мечта е да направим Шекспир в нашия театър, така че това дойде като знак отгоре, ако мога така да се изразя. Романтичната комедия «12-та нощ» по Шекспир е под ръководството на младия и талантлив режисьор Анастасия Събева. Това не е първата творба на английския писател, режисирана от Анастасия. Когато ми се е случило да правя драматургия на Шекспир, това е било основна моя цел, да опитаме да приближим образите към максималната достоверност в тяхното създаване. Така че това са наистина много млади артисти, някои от тях сега завършват. Освен млади актьори в постановката участват и добре познатите артисти като Иванка Шикерова, Стефан Цирков и Петко Венелинов, който дебютира на сцената на театър Иван Димов през 2019 с премиерата януари. Хлапак, какъвто и да си, ти си само едно нищожество. Силно и дръско! Не се очудва. Изключително много харесвам града, театъра. Считам Стилян и Станислава за мои съмишленици. Аз с съмишленици най-хубаво се прави театър. Януари през 2019, когато излезе, беше, аз мога да кажа, че това е едно от най-добрите ми представления, в което аз се чувствам добре. А за това мога да кажа, че също е от тях. 12-та нощ ще се играе на 13 юни от 19 часа, като входа ще бъде само с покани. За широката публика комедията ще бъде представена през септември.